ако не могат да бъдат оперативно изнесени навън. В някои случаи могат, в други не могат. Когато не могат, е добре да бъдат отстранени. Но външната операция за външните полови белези е напълно излишна. Тя няма медицински основания. Примерно операция за отстраняване на клитора, който е оголемен в такива случаи. Няма медицински основания. Това са едни, как да кажа, съображения на лекарите. Това са техни субективни мнения, че ако отстранят клитора, човека ще се чувства по-комфортно. И бих казала, че подобни операции са на английски термин е body mutilation. Не знам на български това точно как се превежда, като усъкътяване, да. Подобни операции са усъкътяване. Те трябва да спрат. Това е недопустимо, нали, да продължава. Въпрос е, че ние не знаем колко често те се случват, тъй като някакси няма публичност по този въпрос, трудно се намира информация. Освен това, лекарите, с които ние разговаряхме, те са категорични в становището си, че всички операции, които някога са били предприемани на интерсексуални в България, са били изключително правилни. В смисъл, нали, те са съответствали на най-добрата медицинска практика за момента. И, как да кажа, в смисъл, все още разсъждаваме как ние бихме могли адекватно да оспорваме тази практика при наличие на огромни трудности, също така да се намерят субекти, нали, да се намерят лица, които са готови да свидетелстват. Защото може да си представите, че тъй като всички междинни полови състояния в България, а и не само в България, са силно стигматизирани и вие може да си представите колко трудна е социализацията на малки деца с междинни състояния в едно общество, в което има категорично разделяне на два пола и не се признава нищо друго извън тях. Всъщност медицината се явява една нормализираща наука. Тя е по-скоро политическа наука, защото утвърждава едни норми, които са общоприети, без да се опитва да привежда тези норми в съответствие с съвременните по-разчупени разбирания за пола, които съществуват. Ние все още не виждаме така много ясен път, но ще продължим с търсенето на подходящ път за оспорване на медицинската практика. Във всички случаи са ни необходими лица, които да свидетелстват. Освен човекът ability, за който, както ви обясних, нямаме никаква медицинска документация. Това е, нали, така като заключение. Сега давам възможност за отваряне на някаква дискусия, въпроси, коментари, нещо, което ви вълнува във връзка с тази тема. Темата е интересна. За съжаление, ние нямаме... Всъщност аз не виждам публиката, но се струва, че няма тук. Примерно транссексуални. Да, има два въпроса. Марко и... и още не се вижда публиката, наистина, виждам само тъмнина. Само първия и втория ред. Добре, имаме микрофон подвижен. Аз имам няколко въпроса. Значи казахте, че по-настоящем съдилищата не изискват и в закона няма такова изискване за хормонална или друга терапия, за преди да се пристъпи към решение за промяна на пола. Също така в също така в препоръките, които накрая прочетохте, сте включили, че препоръчвате на законодателя да включи в закона изискване за хормонална и психологична или психиатрична терапия. Това не ми стана ясно всъщност откъде идва. Всъщност, вашата препоръка е да се усложни процеса. Това, което със сигурност стана ясно от анализа на съдебните решения, е, че не се изисква хирургическа интервенция.
операция. Що се отнася до хормоналната терапия, не можем да кажем със сигурност. Надявахме се, че наш колега адвокат беше в залата, която е водила такива дела, може да каже по-добре какво са представили нейните клиенти в съда. Както ви казах, като международното право става ясно, че дори хормонална терапия не би трябвало да се изисква, за да се признае в съдебен ред. Така че ние сме го формулирали по-скоро като алтернативни варианти хормонална терапия или консултация с психолог. Като според нас провеждането на една такава терапия би било индикация за сериозните намерения и желания на това лице. И по-скоро да има някакво уточнение в закона, изисква ли се крайна сметка или не се изисква. Защото практиката е противоречива и не става ясно дали се изисква или не. Някакси трябва да има уточнение за това. Ако следваме най-либералните тенденции, не би трябвало да се изисква да е започнала преди делото или изобщо да се проведе след делото, но най-малкото трябва да има трябва да има някакво уточнение на закона, да е ясен. За да не се спекулира за това. Пак към тази препоръка, всъщност не е ли по-добре да се пледира от страна на всички организации, които се занимават с това нещо, консултацията с психолог или дори с психиатър, каквото се изисква, окей, но хормоналната терапия някакси най-малкото се изискват едно известно количество от средства, което моментално значи, че част от хората, които имат нужда от смяна на пола, биват, не знам как да кажа, просто не биват допуснати до това, заради това, че не могат да си позволят, примерно, хормонална терапия. Тоест директно препоръката да е консултация с психолог или психиатър, но това с хормоналната терапия просто е излишно, доколкото разбрахме от европейските директиви. Най-добрият вариант е да няма такова нещо. Оптимално вариант. Да, аз съм съгласен с Бояна, че това нещо според мен трябва да отпадне от вашите препоръки. Да, това може да се преформулира. Да, трябва да се преформулира. Това е тази дискусия, защото тези препоръки за сега не са обявени никъде публично. Това е първото им, така се каже, публично обявяване. И имайки тази обратна връзка, ние можем да преформулираме нещата, така че да звучат малко по-изчистено. И специално това нещо да отпада като... Защото то мисля, така се разбира се, една не препоръчка да я има. Така е написано, да. Правя сте на... Михаил Лучков съм аз. Искам да попитам при това, при целият този доклад и изследване, вие водили ли сте разговори с транссексуални хора? Да, водили сме разговори, но не с твърде голям брой такива хора. Достатъчен ли брой, за да може да бъде съставена статистика? Не може да се каже дали е достатъчен, ще кажа защо. Значи, след като за 12 години има 13 такива дела, ние успяхме да говорим с 4 човека. Мисля, достатъчен ли или не е достатъчен? Доколко сте навлезли навътре в самата тематика? Колко какво? Преди да направите една препоръка, свързана с хормонална терапия, до каква степен сте влезнали в детайлност на въпросната терапия? Какво представлява, как се чувстват лицата в рамките на тази терапия, която е взимат и така нататък? Ще ви кажа защо ви питам. Навлезнали ли сте медицински в тази посока? Ние сме базирали препоръките на това, което става ясно от съдебните решения. Това, което виждаме, че съдилищата се съобразяват или не се съобразяват. Тоест, на базата на... Приемаме вашите критики. Виждаме, че това е въпрос, който... Не, това е насочено по-скоро от другата страна на залата. Аз лично имам случай, който Моника е допозната. Моя много близка приятелка, Наташа Елич се казва, която в момента е вече една година на хормонална терапия, на която и предстои смяна на пола по документи.
последствие може би смяна на пола не само по документи, а чрез медицинска интервенция. Във връзка с това, че хормоналната терапия е хубаво да отпадне, което каза Марко и неговата колега от Билитис, аз съм категорично против като препоръка, защото смятам, че тя е задължителна в тази посока за установяването на лицето, на неговата същност като идентичност, защото в момента, в който започнат хората да приемат хормони, това, което се случва с тяхното съзнание, е доста интересно. В самото им самоопределяне, колкото и те да смятат, че са наясно с самоопределянето си, има моменти по време на взимането на тази хормонална терапия, в които те не са чак толкова сигурни в своето собствено самоопределяне и им трябва доста време, за да се самоопределят. Въпреки че когато тръгнат по този път, те може да са абсолютно наясно в това. Аз ви го казвам в случай, в един индивидуален случай, това ви питам дали сте провели достатъчно интервюта, за да може да направите статистика. В този конкретен случай, това е един доста сложен процес на самоопределяне. Първо на чисто емоционално, психологическо и лично ниво, а камо ли в последствие да се вземе решение за чисто физическа интервенция и смяна на пола. В тази връзка смятам, че доста позитивно да има психологично, разговор с психолог, с психолог и включително някакъв момент на хормонална терапия, постановена от психолога и сексолога. Може да коментирам към този въпрос. Значи всъщност нашата препоръка не е да отпадне, т.е. да се забрани на транссексуалните да предприемат хормонална терапия, а по-скоро да отпадне изискването за такава терапия преди началото на делото. В смисъл такъв, че лицето може свободно да избира дали да се подложи или да не се подлага. Тоест ние някакси се стремим към повече свобода за лицето, а не към ограничаване на решението. И в никакъв случай препоръката не е да отпадне хормоналната терапия като терапия. Аз поне така разбрах коментара. Освен това, със сигурност има транс хора, които нямат намерение да се подлагат на такава терапия и се налага отвънка. Това е отнемане на правото на избор и общо взето изтриване на собствената им идентичност. В смисъл, не всички хора искат да тръгват по този път и това не ги прави по-малко мъже или жени или нещо по средата. Те имат пълното право да решават какво смятат да правят и ако нещо не се налага отвънка, това не е окей. Ако никой не иска да добави нещо по тема. Всъщност не по темата, искам да питам много въпроси. Билитис има ли ресурси, за да въведе цялото това изследване в някакъв писмен вид, в който може да се чете не само в интернет, ами да се разпространява някъде? Също така дали може чисто чрез подкрепа от адвокати или нещо такова да помага на хора, които искат да тръгнат по съдебен път. В смисъл имаш предвид да се разпечати като книжка, като брошура и да се разпространява. И за момента това няма да са кой знае какви ресурси, не зависи колко бройки все пак се разпечатат. Това може да го направим, но за нас е по-важно как тези препоръки ще бъдат представени пред съответните институции, така че да бъдат разгледани. Така че от тук нататък вече след някаква застъпническа кампания, по-скоро, за да може институциите да им обърнат внимание, защото това, че ще им дадем книжка, не е достатъчно. По-скоро трябва да се говори, да се провежда кампания и да се лобираме за тези поправки в закона. Това е една малко, това е нещо, което изиска малко по-дългосрочни усилия и за момента имаме подкрепата на адвокат Йоко Брозев и Наташа Добрева и тяхното съдружие. Разбира се, ние ще търсим възможности за проекти, в които да се разработи такава кампания, за да може да осигурим все пак тази адвокатска помощ за по-дълго време. Тя ни е необходима в случая. Друго какво? Партньорствата на всички организации, които работят с ЛГБТ
също са много важни в случая, за да разпространим тези препоръки. Първо да ги изчистим, така че да бъдат приемливи за всички и да съответстват на най-добрите тенденции в европейски световен мащаб и второ да си помогнем взаимно при разпространението им. Искам само да подчертая още няколко неща, свързани с хормоналната терапия и с цялата процедура за смяна на пол, защото от една страна, когато има някаква такава терапия, едно лице, което е здравно осигурено, в един момент съответният организъм има, условно казано, малко по-различни нужди спрямо така класическия случай, което означава, че само че в България здравната каса не покрива абсолютно никаква част от всичко това. Значи, когато става въпрос за хормонална терапия, там нещата са наистина доста интересни, защото от една страна, едно лице може да избере да мине през хормонална терапия или не, но в един момент, когато става въпрос, например, който опре до здравната система, когато има някакви здравословни проблеми и така нататък, тук вече лекарите са абсолютно неподготвени да се справят с едно интерсексуално лице. Защото от една страна има един куп странични въздействия на хормоните, на хормонално заместваща терапия, които трябва да се отчитат. От друга страна има и много други интересни аспекти, които в голяма част от случаите, когато едно лице избегне хормонална терапия или условно казвам се затвори в себе си зад някакъв пол, то в един момент забравя буквално за тялото си. Значи, ако притежаваш женско тяло, в един момент на теб се налага да мислиш, дори да си мъж, за едни типично такива женски проблеми, които могат да последват, защото има случаи, в които транссексуални, които са неоперативни транссексуални, те умират от жена към мъж, те умират от рак на гърдата. Само защото в един момент просто забравят за този аспект от себе си. Значи в един момент работата с транссексуалните и с интерсексуалните е нещо, условно казвам, много интересно, защото колкото хора има, толкова и случаи има. И всеки случай е сам за себе си, всеки случай е отделен и няма някакво точно изградено правило, какво точно да се прави, как да се прави и така нататък. Но от друга страна, в случаите, когато става въпрос за един транссексуален индивид, той твърдо трябва да е убеден какво точно, защо е така и да е склонен да следва това, което е избрал или това, което се самоопределя. Защото много се извинявам, но аз имам такъв случай в своята практика в досега с транссексуални, жена към мъж, който иска да бъде мъж, за да има интимни отношения по точно определен начин с жени. Без този човек до момента, в смисъл той се определя по такъв начин, но тогава възникват един куп допълнително социални проблеми, които са, например, това, че той е от малък град, където всички го знаят с женското му име, не може да си намери работа като мъж или поне така твърди. Има проблем с това да си намери интимна приятелка, защото всъщност не го приемат потенциалните му интимни приятелки, не го приемат като съответния пол, към който той се самоопределя и такива неща, които в един момент, за всички нас те могат да звучат смешно, но за този човек това е огромен проблем и огромна драма, лична драма. Така че в един момент, когато става въпрос за някакви препоръки, тогава нещата наистина са много сложни и много внимателно трябва да формулираме самите препоръки, какво точно искаме, какво да препоръчаме, но при всички случаи това, което на мен лично много ми се иска, е когато един човек тръгне да си сменя документите, той да е абсолютно наясно какво следва от това нещо, че това не е въпрос на моментно състояние, на моментно желание и така нататък, а това има много сериозно отражение върху целия му живот, върху близките му
и да е в състояние да поеме цялата тази отговорност. Мисля, това трябва да са препоръки, а не задължение. Мисъл. И естествено, че в смисъл трябва всеки, който независимо дали ще се подава препоръка за към промяна на закона или уточняване или каквото и да било, Михаил Вучков съм отново, Моника, ето тук в този ъгъл. За мен е задължително да бъде направено максимално много в посока на това, тази препоръка да бъде консултирана с максимален брой транссексуални лица, живеещи в България. Няма как едни хора, които не се определят или дори нямат допир до личен допир до проблема транссексуалност, да правят каквито и да било препоръки. За мен това е несериозно. Казвам го категорично, защото аз сега пак ще подчертая, от 6 години съм с най-добри отношения и много близък мой човек е такъв човек и мога да ви кажа, че тази история е необхватна в посока на нейните аспекти. Абсолютно съм съгласен с господинът на предния ред, доколкото виждам тук, не съм сигурен. Това е задължително условие, според мен, когато се правят препоръки в тази посока, да се направят интервюта, разговори, беседи с максимален брой транссексуални хора. Преди да се отправи каквато и да било препоръка към официални законодателни органи и власти. Задължително. Ние тук не можем да разсъждаваме на въпрос, който нас по никакъв начин не ни касае за такава степен лично, както въпросните хора. Аз виждам поне двама транссексуални в залата, което много ме радва. Не просто го изтъквам като факт, все пак сме говорили с някой. Аз в същата връзка искам само да кажа, че тези препоръки, доколкото аз разбирам и доколкото се работи с всички организации, са за формалното протичане на документалната част към състоянието на различните хора. И всъщност това, което е важно според мен в тази част е това нещо, което се отразява на документите, да отговаря на всеки индивидуален случай, без да се налага човек да бъде вкаран в каквато и да е рамка. Тоест, че тези административната част въобще от регистрирането на всички хора в какъвто и да е техен аспект трябва да им позволява да са това, което са просто. То е едно улеснение за обработване на информацията пред властите. Така че няма значение кой изготвя доклада. Важното е да е функционален. Да, и само реплика към Мишо. Значи, Мишо, ние не даваме препоръки как те да живеят, а как да ползват по-лесно закона, ако решат, нали, да променят състоянието си. Да не стане само това лесно. Част от разрешителност на документите на Михаела Вучкова и да могат да го направят. Разбирате ли? А защо не? Лицето, което смята го сменя на ако имаш... трябва да е категоричен от това, което вярва. Разбирате ли, до тази категоричност тя е толкова условно и променлива при самите лица, че не може толкова лесно да бъде направено в рамките на това нещо по документи, защото лицето самото то не е постоянно в своето собствено самоопределяне като константа във времето. Затова смятам, че една хормонална терапия преди това би била достатъчно условие и препятствие за лицето да е наясно. Много хубав филм за това е Трансамерика. Всички го препоръчвам, който не го е гледал в тази посока. Аз мисля, че вие забравяте, че все пак тази категоричност трябва да бъде потвърдена от медицински специалист, един психолог. И това ли точно е положително лицето е наистина? Моята приятел има хормонална терапия, която е назначена от доктор Варна, който просто след една консултация от 30 минути е назначил. Сега има различен начин медицина по никакъв начин. Това не е толкова здравословна практика. Съжалявам много, но 30 минути консултация, за да даде в тази посока сложна семантика, подобна хормонална терапия, да вземе също смешно. Аз няколко въпроса
Силно се притеснявам от едно нещо. Това, че хората, които биха били фактори в този процес във времето да се случва, не са в залата. Мен това силно ме притеснява. Принципно това. Не, че омаловажавам присъствието на всеки един и интересът на всеки един, но бих искал да кажа, че към тази тема, за съжаление, в България се подхожда така от чистия интерес, а не с мисълта да бъдем полезни по този наистина много сложен проблем. Имам сега, може би в скоби да кажа само в началото, че силно се притеснявам от факта, че само 2 сексолози в България дават някакви становища или поне са ползвани за вещи лица в Софийски градски съд и Софийски районен съд. Като едно от лицата, и това искам да го запомните много ясно, доктор Илия Вратчев, и до момента, подчертавам с 5 дебели черти, и до момента този човек лекува от хомосексуализъм. До момента. И в момента, в своята частна практика. Така че аз много се притеснявам, в смисъл, аз не се съмнявам в неговите качества като лекар, тъй като той бил военен лекар, чел съм за него много изследвани разработки, за да знам какъв човек имаме на среща. Безспорна компетенция, но това е моето голямо притеснение, но това в скоро. Сега това, което искал да попитам на госпожа или госпожица Добрева, е следното. Да си представим, че едно лице смени своя акт за раждане. Съответно смени своето ЕГН. Но това лице преди съдебното решение има, да кажем, ипотека към банка Хикс. И съответно е длъжник. Какво се случва с това лице, като получава нова ЕГН и нова самоличност в всъщност? Какво се случва с този дълг на това лице? Това ми е единия въпрос, който е, може би, хипотетичен, обаче вероятно според мен и логичен въпрос. Второ, в България вероятно няма дела заведени в Европейски съд по правата на човека, вие ще му поправите, ако греша, на хора, на които е отказано и те се пробвали брой пъти в различни съдилища и в различни съдебни райони, да сменят това пълно им е било отказано. И те се обръщат, да кажем, след като са изчерпани всички възможни средства в България, към Европейския съд по този въпрос. И освен това, изследвали ли сте подобни аналогии в другите страни от бившия соцлагер? Тоест, как се развиват нещата там? Освен това, като коментар само да кажа съвсем кратко, че според мен проблема не е в съдилищата, и вероятно добрата практика ще се прилага за това. Проблема е в голяма степен в адвокатурата, тъй като много адвокати не са наясни по тези въпроси. Не са наясни, ако при тях отиде съответния клиент и поиска еди какво си, поиска да направи постъпки, какво да направят. И това, което би искал също да подчертая, което също е много важно според мен, е, че единствено в закона, който споменава госпожа Писар Кънева, закон за гражданската регистрация, се третира подобна проблематика. Значи ние нямаме, т.е. отсъстват тези лица въобще от публичния оборот, можем да кажем. Тази тема, вероятно, на законодателно ниво се струва на народните представители твърде много важна и касаща твърде малък кръг лица, което е силно притеснително. Тоест, това, което ние наблюдаваме е вероятно и в България, в голяма степен е неглижиране на този проблем. Защото аз лично си мисля, че е редно, колкото и да ни се струва малък процент на хората, които са нуждат от подобно нещо, да има някакъв фонд, това, което си спомена и тук. Тези интервенции, трябва да си го кажем честно, ако приемем, че те не са някаква претенция, те струват много скъпо. И човек не може да си го позволи това нещо. Ако ще да има подкрепата, носи 10 души около себе си и една банка, примерно. Дори да теглиш един кредит, после трябва да го връщаш цял живот. Това се едно да си купиш един апартамент, предполагам, ако не е повече.
Затова според мен трябва към препоръките да се включат, ако въобще някой се нема да ги прочете след това, да се включи и това обстоятелство, т.е. да се създаде някакъв специализиран фонд, ако щете да се намират някакви средства от страна на лица, които доброволно биха желали да дарят такива средства. Защото процедурата е много скъпа. И последно само да попитам, прави ли сте някакъв опит да проучите как се случват нещата преди 10 дни? Защото аз първия спомен, който имам, е за един Андрей Миронов от Харманли, Адриана така наречената. Други неща не си спомням така от преди 10-ноемврийския период да се случва. Извинявам се за така за Логорея. Между другото, това за достъпността ние го коментирахме. Аз имах абсолютно същите съображения. Правото на достъп до съд за някои лица според мен ще бъде проблем и се обърнат към вас, защото не могат да си платят хонорара на адвокатство. Въпросът е, че ние това го казахме в началото. Всъщност, подаването на молба не изисква задължително адвокатска помощ. Разбираш ли? Лицето може собственоръчно да напише молбата без помощта на адвокат. Стига да е достатъчно грамотно. Нали, разбира се. В смисъл, помощта на адвоката е добре дошла, но не е задължителна. По отношение на достъпността имахме такава дискусия вътрешна, дали да го подчертаем, нали, че трябва да има някаква държавна подкрепа, смисъл или от смисъл специално за дела и така нататък, но при положение, че експертизата там, съдебната експертиза струва между 200 и 300 лева, или все пак не е между 2 и 3 хиляди и 5. Всъщност най-скъпата част е самата хормонална терапия и операциите. Това е най-скъпата част, защото хормоналната терапия не се покрива от здравната каса, нали така? Не се покрива. Не знам дали някой си е правил изследване, но само изследване на един хормон е някъде 60 лева, примерно. Така че, когато човек предприеме хормонална терапия, той трябва да се изследва редовно, ежемесечно, там цял спектър от хормони, нали, за да види как се развиват нещата и дали няма нещо рисково. Така че, наистина, аз лично продължавам да имам опасения за достъпността. Може би трябва да го подчертаем малко по-ясно това в доклада. Нали? Не трябва един вид смяната на пола да стане лукс, който е достъпен само на лица над определен материален статус. Нали? Би трябвало... Защото всъщност другото нещо е, че много често хора с транссексуални състояния имат огромен проблем в намиране на работа. И те твърде често са безработни. Така че дори един хонорар от 200-300 лева не е за тях малка сума. Нали? Така че това също трябва да се вземе предвид. Значи, аз казвам Пол Найденов и съм въпросният член на Пилите, за който ставаше въпрос интерсексуален. Както се казва, моят малък coming out. Значи, само между другото да започна с малко легенди, които се разпространяваха условно казвам, в транс-средите, на тема какво трябва да направи човек, ако иска да си смени документите. Значи, първо трябва да отиде. Единият вариант беше в София и да търси адвокат, който един точно определен адвокат, който никога не си дига телефона. Или една друга адвокатка, която нейната цена започва от около 2000 лева. Третия вариант, който със сигурност може би щеше да мине, пак особено казвам за легенди, в Варна една определена адвокатка, която има някакъв начин да прокара съответното дело и така нататък. Значи всичко това нещо беше смисъл, аз от много време се интересувам от съответната процедура. Беше много странно за мен, защото в един момент чета закона пише точно определени неща, но практиките на съдилищата са, те просто в един момент се опитват да те махнат от главата си, само и само да не се занимават с теб. И когато стартирахме това цялото проучване, цялата му идея беше да се разбере какво всъщност по дяволите става в България, ако човек има такъв проблем, какво точно трябва да направи. За да се махнат всички тези легенди, недомлъвки, слухове и така нататък. И
мига, в който се появиха тези неща, защото там имаше и други много така странни случаи. Човек, който си е направил операция за смяна на пола, съдът в един момент решава, че това всъщност абсолютно никаква причина не е да му се сменят документите. Да, определено е смешно, но е така. Значи на други места в лични разговори съдията директно каза, че той няма да тръгне да се занимава с това нещо, за да не му се смеят. И нещата наистина са странни и смешни, но има един куп аспекти, които ние дори не сме се приближили до тях. Значи, например, какво става с документите за завършено образование? Какво би станало, ако човек има граждански брак? Какво би станало, ако, например, се нуждае от определена медицинска помощ? Защото в един момент транссексуалните и интерсексуалните са едно абсолютно изключение от всички стандартни процедури за действие в здравната система. Защото ако има някаква процедура, която се покрива за един мъж, биологичен мъж, тази процедура може да е абсолютно неприемлива и противопоказна за едно транссексуално или интерсексуално лице. Значи в един момент имаме един куп изключения, които никой до момента не се беше занимавал с това. Другия така немаловажен аспект беше с тези всички операции, защото аз имам познат, който наистина точно това е направил. Влязъл в някакви безумно огромни дългове, само и само да е това, което той е в един момент. И тези неща също са много, много болезнени. Другото нещо, което е от една страна е странно, от друга страна е много лесно обяснимо. Хората, които са минали по този път, в мига, в който завършат така своя транзишън, те просто изчезват. Те стават стандартни жени, стандартни мъже, те по никакъв начин не искат да се връщат към миналото си. Те дори отказват да обсъждат целият този проблем с всички останали. Транссексуалните, които не са тръгнали, в смисъл не са минали през хормонална терапия и не са опирали до съда, те не са опирали до съда, защото не се чувстват достатъчно транссексуални в един или в друг аспект, или са леко между състоянията, или защото се притесняват от това през какво трябва да минат, или защото и те се наслушали на някакви безумни слухове какво и как точно трябва да се направи. И има страшно много въпроси, които могат да се обсъждат случаи от европейската практика, но моето лично наблюдение е, че на един български съдия много трудно може да му бъде повлияно по какъвто и да е начин, така особено когато става въпрос за провинциални съдилища, т.е. те много трудно, да речем, приемат някакво чуждо мнение, защото от една страна това е някаква форма на влияние върху съда, което никой не може да си позволи. Т.е. съдията трябва да бъде абсолютно безпристрастен, което в един момент означава да се уповава да се опира единствено на собствените си убеждения и вижданията си. Така че нещата определено са много сложни. Много сложни, в смисъл чисто психологически са сложни, защото се оказва в един момент, че чисто законово няма никакви проблеми. Ако човек е достатъчно настойчив, той може да постигне целите си. Но в един момент има окей, а след това какво правим? Как ще продължим живота си? Как ще продължим да сме здрави, да продължим да се чувстваме добре, да сме здрави, да се грижим за здравето си. Това е към момента се опитваме да проучваме и този аспект от всичко това. Но това не е никак просто, защото повечето лекари, дори едно много така видно медицинско лице, което се занимава с случаите на интерсексуални, в един момент
той каза, че за него интерсексуалността е единствено медицински проблем. И той по никакъв начин при прилагането на медицинските практики и методи в лечението и в третирането на интерсексуалността, той за него единствено медицинските практики и медицинските показания са важни, но не и етическата, законовата и каквато и да е друга рамка. Или психологическата, което означава, че от друга страна, в смисъл, беше ми приведен и пример, в който 13 или 14 годишно дете му е бил сменен пола сам единствено поради медицински показания, без изобщо никой да се поинтересува какво му е на това дете, как се чувства, как се определя и така нататък. Просто клъцни с режим в действие. Което означава, че преспокойно, чисто хипотетично, някой от вас може да се озове на лекарската маса и лекарът в един момент да каже: опа, много се извинявам, пич, обаче ти отутре ще си Марийка. Значи, в интерес на истината, може да ви звучи смешно, но ако попаднете в ръцете на лекар от тази школа, това ви предстои. Всъщност, да. Аз исках само да кажа, че ние някакси така времето изчерпахме и ако има интерес, разбира се, ще продължим, но просто това исках да кажа, че ние всъщност навлизаме в една много дълбока проблематика, която има страшно много аспекти. И за дипломи, това, което тук чух като коментар. Да, съда дава препоръка, нали, към паспортната служба, но не дава препоръка към университета, който си завършил, да ти смени дипломата и да унищожи старата. И това, нали, тепърва трябва да видим как изобщо може да се регулира. Възможно ли е да се регулира? Трудови книжки, дипломи и какво ли още не. Нали? В смисъл документи, които носят твоята биография и които в един момент наистина, нали, са доста важни за реализацията. И така, има още тук един-два въпроса, така че не давам край за сега. Банката какво прави? Или човек условна присъда. Или някаква присъда. Когато проучвам законодателство в другите държави, не съм попадала конкретно на такъв проблем, но допускам, че на базата на угасиления акт за раждане и новия, от общината могат да издадат на лицето едно удостоверение за идентичност, че родствен и русица. Ама няма интерес да дължи тези пари. Какво случва с банката, която си ги търси, примерно, и пада на русица? Тя сега с банката си. Тя страната, която има интерес да заведе дело, тя ще има доста до тия документи, защото тя държавата няма да изгори стария тип акт. Просто, освен ако не се надгини. Така че няма смисъл това вече някакси касае трета партия, както да кажеш. Смисъл този закон и документално винаги може да се издири какво се е случило. Искаш да кажеш да защитим все пак потенциалните банки, които ще изгубят тези пари. Може за два апартамента пари, примерно. Това, което излезе като особеност в съдебните решения е, че съда се пита дали това лице не иска да избяга наказателна отговорност, дали не е извършил някакво престъпление, иска да се прикрие с това с пола. И в такива случаи просто се прилага свидетелството за съдимост и дали имаш висящи наказателни производства, за да ти уважат молбата за смяна на пола. Това се прави в България. Моето предложение на добрите практики, защото все пак са различни. Значи в Германия законите са едни, в Холандия са други, в Англия са трети, в смисъл някакви обобщения. Направили ли сте на законодателната страна на нещата, поне там, където я има и работи добре? Обучение? Не, обучение, което може да се ползва. За другите практики и други страни сме направили обобщение. Има го в английския вариант на доклада. За сега сме превели само българския вариант, но всичко, нали, пълният доклад ще бъде публикуван и в двата му варианти, така че няма проблем, ще можеш да ги видиш. Не сега, не искам да кажа на уебсайта, нали, ако вече в такъв печатен вид, малко това. Имам да бъде по същество. Относно, вие споменахте за един проблем с презимето и фамилията.
който на мен ми се струва адски съществен. Нямаш решение. Тоест, ако тръгнеш да си сменяш името, на основание, че то е усмиващо, разгряващо и не знам какво. А този член, който вие цитирахте, не знам какво е записано от него, но аз чисто и просто познавам хора, които презват фамилията не завършват с получава. Това е възможно хора, които решават, че примерно бащата има чуждо име с общо звучи супер смешно, просто става чуждо име без окончание. Добре, в крайна сметка, гледала ли аз първо едно състояние на пола и след това името? Първо пола и после името. В смисъл, че обикновено случай, който сме видяли в практиката, където едно лице е тръгнало да си сменя директно името, без преди това да е подавало молба за смяна на пола и съда му отказва. И нашия коментар беше, че като цяло това е безсмислено да си смениш името без да си смениш пола, защото ще ти останат другите индикации. Ще ти пише, примерно, мъжко име, обаче женски пол, в личната карта и няма никакъв смисъл да си сменяш само името. Това е идеята просто на това неща. Аз имам един генерален коментар. Да. Исках само да кажа, че не знам, виждаме нашите хора тук в залата и едва ли след представянето на този доклад или след тази среща, на която виждам, за жалост, толкова малко заинтересовани, почти всички хора, които познавам, едва ли всеки ще тръгне да си сменя пола. По-важното случай е наистина желанието да се работи в тази посока и в различните аспекти. И ако има желаящи хора, които да се занимават с съпорт групи или нещо, нека се срещнем за по чаша вино отвън. Защото с думи, коментари, критики на нещо хубаво няма как да се получи. Благодаря. Само едно последно нещо да кажа. Българската практика е неустановена, което в някакъв аспект това е нещо хубаво, защото има практики в някои близки, бивши, сродни наши държави, които практики, например, там всичко е строго регламентирано, какво трябва да направиш, за да получиш едно или друго нещо. В един момент идеята е не толкова при подобряването на практиката е да не се вкараме в някакви рамки. Например, в Германия, ако си транссексуален, тамошната здравна каса ти поема пълното хормонално лечение, операция за смяна на пола и така нататък. Но в тази последователност, хормонално лечение, операция за смяна на пола и нататък се грижи за теб. Но в един момент, ако ти не искаш да си сменяш пола, лошо, изпадаш от системата. Ако ти не искаш да проведеш от хормонална терапия, изпадаш от системата. И в един момент основното нещо, което е тоест, ако в един момент инициираме някаква промяна в съдебните практики, в законодателството, това да е от полза на хората, които ще се възползват от всичко това нещо. Да не ги вкарва в някакви рамки, в един момент да не се вкараме в някои затънени улици, които някои други са се вкарали вече. И аз се придържам още след към това мнение, че максимална свобода трябва да има все пак за лицето. Защото ето има хора, които, примерно, биха желали да се сменят по документи, но не биха предприели хормонална терапия или операция. Те се чувстват комфортно, така се каже, с настоящото си тяло и по-скоро проблема е психологически. Тоест, психологически аспект не трябва някакси задължително да се обвързва с строго ясна физиологична рамка. Това също го коментирахме. Но просто, ако има повече свобода, е по-добре. Защото това, което се случва в някои страни, наистина също не е така лека и безпроблемна процедура, макар че държавата се грижи.
Но тя се грижи само ако влезнеш в друга някаква рамка. Нали? Ти си бил в една, в полова, нали? Минаваш в другата страна, така да се каже, и само ако спазваш стриктно рамката, можеш да получаваш държавна подкрепа. Всякакви други вариации са си на твоя лична отговорност. Така че, не знам, някакси трябва да... Поне ние така разсъждаваме, да се остави количеството свобода. За сега свобода, известна свобода е имало в българската практика. Самия факт, че хора свободно почват хормонална терапия, без някой да им забранява. Същевременно съда не го изисква, но има известна неяснота, така че по-добре да е някакси ясно, че това не е задължително условие. Но нали, да не се изпада нали, в другата крайност, това имаме предвид. Добре, последно и да излезем да си говорим вече в неформална обстановка. Това, което се направи е много хубаво и ако препоръките от него имат някакъв ефект, би било страхотно. Но в крайна сметка ми се струва, че ще остане един много съществен проблем, за който и вие говорихте и по-говори. Това е абсолютна липса на информираност сред самите транс хора. Всъщност дори цялото